Здравейте, деца! Аз съм Исак Нютон и искам да ви разкажа моята история и за някои от откритията, с които се прочух. Роден съм през 1643 година в малко селце, наречено Улсторп в Англия. Когато бях малък, живях с баба ми. Бях много любопитен и обичах да правя експерименти и да строя различни устройства. Когато пораснах, започнах да уча в университета на Кеймбридж. Там се запознах с много велики умове и започнах да развивам своите идеи. През 1665 година, когато университетът беше затворен заради чумата, се върнах вкъщи и започнах да работя върху някои от най-важните си открития. Една от легендите разказва, че когато седях под едно дърво, ябълка падна на главата ми и това ме накара да се замисля за гравитацията. През 1687 година публикувах книгата «Принципия математика», в която описах трите закона на движението и закона за всеобщото привличане. Искам да ви разкажа за тях. Първи закон на Нютон, нарича се още закон за инерцията. Той гласи, че един обект ще остане в покой или ще продължи да се движи с постоянна скорост, освен ако не бъде повлиян от външна сила. Например, ако бутнете топка, тя ще продължи да се движи, докато нещо не я спре, като триене с земята или стена. Втори закон на Нютон. Този закон обяснява как силата влияе на движението на обектите. Той гласи, че ускорението на един обект е пропорционално на силата, която действа върху него, и обратно пропорционално на масата му. Сложно е, но това означава, че колкото по-тежък е един предмет, толкова повече сила е необходима, за да го помръднете. Трети закон на Нютон нарича се още закон за действие и противодействие. Той гласи, че за всяко действие има равно по големина и противоположно по посока противодействие. Например, когато скачате от лодка на брега, вие бутате лодката назад, докато се движите напред. Освен работата ми върху гравитацията, направих и много други важни открития. Изследвах светлината и открих, че бялата светлина се състои от всички цветове на дъгата. Създадох и първия отразяващ телескоп, който използва огледала вместо лещи, за да събира светлина и да създава по-ясни изображения на небесните тела. Надявам се, че моята история и откритията ми ще ви вдъхновят да следвате мечтите си и да не се отказвате. Вярвайте в себе си и в това, което можете да постигнете. Благодаря ви, че ме изслушахте.